ние сме тук, за да можем поне мъничко да кажем на хората, че причините за затлъстяването са много, тръгват от душата и стигат до чинията на масата. Затлъстяването е тема, за която може много да се говори и като че ли не винаги успяваме да кажем всичко. Днес по темата ще говорим с доцент доктор Мария Папазова, специалист по интегративна медицина. Абсолютно сте права, над 60% от хората са затлъстели, а това е наистина огромен риск за най-рисковите заболявания, като почнете от диабет, рак, сърдечно-съдови, псориазис, кожни проблеми, женски хормонални проблеми. Ако решим наистина да погледнем цялостно най-щекотливата тема при затлъстяване, всъщност е дали успяваме да осъзнаем сладостите на живота на време. Човек, когато е недоволен от живота и когато не разбира, че Вселената се грижи за нас по един безусловен начин, ако тези блага, които получаваме, не ги оценяваме, тогава посягаме към повече храничка и тогава въглехидратната обмяна, която е много специална, се нарушава. Ако тръгнем от емоцията, недоволството и гнева се отразяват пагубно на метаболизма на черния дроб и започва едно затлъстяване на черния дроб, още повече, че той е много облегчен от консумацията на алкохол, от различните медикаменти, които консумираме, което всъщност означава липса на възможност инсулина да работи правилно. И ние имаме една увредена обмяна на връзката инсулин, който може да ни направи дебели, и глюкагон, другия хормон, който поддържа нашата хубава линия, целият стрес, който ние не можем с правилна нагласа да отработим. Недоволството, гнева и това да не оценяваме нещата, които имаме, са в основата на наднорменото тегло, разбрахме днес от доктор Мария Папазова. Затова, за да бъдете здрави, радвайте се дори на малките неща от вашия живот. Благодарим ви, че бяхте с нас.